Днес в Министерски съвет обсъдихме съществуващата ситуация. Няколко неща са ясни. Първо искам да уверя всички български граждани да бъдат спокойни. Правителството има абсолютно готов план за този сценарий и този план е готов от поне един месец. А Министерството на енергетиката има точни стъпки за изпълнение. Няма да бъдат намалени подаванията на газ, нито ще бъдат ограничавани. В момента имаме ясен план и откъде ще дойдат другите доставки на газ. Говориме и с Европейската комисия, защото докато Газпром се опитва да го направи въпрос и проблем между България и Газпром, всъщност е проблем между Газпром и Европейския съюз. Утре, в рамките на деня, вицепремиера Асен Василев, заедно с министъра на енергетиката, отиват в Брюксел за точните стъпки, които вече са планирани, да бъдат изпълнени и отговора да бъде общ. Причината, за която Газпром спира, е тяхното желание да се плаща в рубли през трети страни, които не са част от съществуващия договор, което нито гарантира доставката на газ, нито гарантира българските средства. Ние няма да дадем този тип шантаж едностранно да бъде използван и едновременно с това правим пълен преглед на договорите ни с Газпром, не само за получаване на газ, но и за транзит през България, което е важно, защото това е част от стъпките да покажем, че едностранен шантаж не е начина и не са отношенията, които българската държава ще търпи. Не съм слушал, чух, че имало някакви коментари от господин Борисов, но факт е, че след 3 милиарда похарчени средства, единственото, което имаме като диверсификация, е може би в гаража на госпожа Арнаудова с джип там. Нямаме диверсификация, нямаме 3 милиарда, но българското правителство в последните 3 месеца работи много усилено за изграждане на гръцката връзка и тази сутрин аз имах директен разговор с господин Мицотакис, който ме увери, че всичко върви по план и както бяхме обявили по-рано, юни месец физическото изпълнение на тази връзка ще бъде готово, което разбира се върви с количествата, допълнителни количества от Азербайджан. Едновременно с това и госпожа фон дер Лайен също ме увери, че този проблем е общо европейски и отговорът ще бъде също общо европейски.